Сега записва! Камък, какво ще коментираш? Много е. Играх на камък на улица към тия, който... Тя ни съди. Сега ще записваме драфта на Джордж Найдеров, защото той е едната част от GGP, сеш се, нали? Едната част от GGP! Миро току-що умре. Добре, може да записаш. Може да записваме колко си поискаме. Добре, без коментари обаче. Добре, няма. Ти после ще дадеш explanation в блога, защо си ги драфтнал така. Чай видим сега какви са другите хора в пода. Това е Миро, той е ужасно досаден. Това е Бончо, той е як. Това е Сте. Тук има други хора. Това е Илко. Някой го хване ще снима. Това са хора, които подават на Джордж и на които той ще подава. Сега чакаме да ни дадат стока. Дайте ни стока. Ти ли даваш стоката? Не, аз сядаме. Сам от себе си, нали? Да. Ще кажете ли нещо за синьото БФС? Няма кажете ли за синьото БФС? Има заговор ЦСКА не стане шампион. Има заговор ЦСКА да стане шампион. Синьото БФС е основа на всичко. Парите на черни и това интервю си отбори. Това убиваме време, докато ни дадат стока. Ето го човек с стоката. Дай да покажем на публиката, тя иска да види стоката. Да, видим какво драфваме. Не знам. Ти си прото, аз само снимам. Ето да правим. Сега ще физпъмпвам с телефона. Кой е про? Аз всички други. Ти ще драфташ без звук. Физпъмп с телефона. Казва се блин. Това Джордж го е гледал в европейския покер тур с чипове, го пратил и го прави с бустер. Да, сега се наргашка. Сега ще го направя с редиги. Сега най-скучното е, че почна да драфтат, не мога да говоря. Зум за бедни. Чай за този сега ще ни говори някакви неща. Малко по-тихо! Аз съм се родил готов. Човека, който ще ми тайм драфта, е готов. Камък се коро. Ау! Това е изверг. След това давате, доказва силата. Да, ще изчаквам малко, ще дам погледне за подаване и взимане. Има карти, преди да взимайте, Това клипче е по-яко от тия ggslive.com. Това е Muddy Life. Да. И сега какво ми говориш? Махате токена и земята. Говори на микрофона. Чай, че станахме драфт. Legacy Staple отворихме, да. И то отвори Legacy Staple. Всички са тези.
Десет секунди. Чакаме, не така беше. Подавате 13 карти. Колко? 13. Айде. Ако ще подадете 13, мога да подадете колкото искате. Колко подавате? 13. 13 ли? Защото подават 13 от 2 минути насам. Вземате. Подавате 12 карти. Вземате 12 карти. Още 6. Бомб с... Хора, искате ли ви да играте, защото аз... Това е това. Хубаво. 10 секунди. Отсече от трябва кажеш. Подавате 11 карти. Вземате 11 карти. Постава! 10 секунди. Сега. Пик! Подавате 10 карти. Вземате 10 карти. Вземаш тези колатите за по едно. 10 секунди. Тра-ла-ла. Подавате 9 карти. Вземате 9 карти. Десет секунди. Пик! Подавате 8 карти, ще ми се чупи стола, стой. Гледате 8 карти. Аз носим бързо, какъвто искам екшен. Можеш да я продаш. 10 секунди. Пик! Подавате 7 карти. Вземате 7 карти. Много е. 10 секунди. Имаш и една станция. За да това Спирам да обявявам оставащите 10 секунди. Подавате 6 карти. Гледате 6 карти. фригатка ми хареса. Подавате 5 карти. Нека да ги вземем. Вземате 5 карти. Ха-ха, трол.
Хитрата лисица няма да е доволна от този пич. Не казва. Подавате две карти. Вземате две карти. Are you serious, bro? Харесвате едната и я давате. Пик. 30 секунди за да гледате какви глупости раздрапване. Лапа и птички. Освен това, Естествено, че можеш. Стига сте гледали, отваряте си втория буста. Аре! Трябва да се сколнем на бустера. Махайте толкова на земята, не гледате. Гледайте. Махайте толкова на земята. Показвате картата. Людовик Жули. Тук има... Гледате си тъпица. Вече са тъпи, тук са яки. Гледаме си бустера. Гледаме ли вече? Да. Подавате надясно 13 карти. Другото дясно. Вземате 13 карти. Десет секунди. Да. Пик. Подавате 12 карти надясно. Вземате 12 карти. Call me. Ау. Препратки и други. Ау. 10 секунди. Надявам се нещо да се върне. Няма, сигурно което смятам, че е най-хубавото. Нищо ясно. Бончо, я кажи, какво взимаш ти? Подавате 11 карти надясно. Бончо пива карти. Вземате 11 карти. Ще помоля с те да кажем мнението си по отношение на този бустер. Всички играят Magic, ние играем Dredge. Адския бустър. Какво ще кажеш, това мина през нас? 10 секунди. Хареса ли? Какво говориш? Пак ти бустери. Сигнали, има ли сигнали? Какви сигнали да има вътре? Подавате 10 карти. Гледате 10 карти. Даже не знам какво да Давате 9 карти. Вземате 9 карти. Десет секунди.
Подавате 8 карти. Гледате 8 карти. Десет секунди. Подавате 7 карти. Спирам българява, оставате 10 секунди. Гледате. Все едно по някой слуша. Ще му прохне, За камерата 4 секунди. Подавате 6 карти. Гледате. Пик. Подавате 5 карти. Гледате 5 карти. Пик. Подавате 4 карти. Гледате 4 карти. Фак. Пик. Подавате 3 карти. И ги гледате. Пик. Подавате 2 карти. Пиквате едната. Сега подавате една. Имате 45 секунди да се разгледате декове. Вече декове ли са? Декове сигурно следва да знаеш. Да, в смисъл, ако нямате нещо количество дек, сайм. Стигате си гледали дековете, отваряте бустерите. Махате топканите и земите. Първо се показва карта. Това беше мече какво стана. Спалва нещо горе дори? Това Мейер. Шанс. Добре. На трети пист. Не съм го тествал. Сега ще видим как работи. Това също много хубаво изпълно. Подавате наляво 13 карти. Вземате 13 карти. Отгаднал съм. Are you serious, bro? Are you serious, bro? Нещо отпада, бо. Това също мисля, че си имах и някой бомбез. Степ не е бомбез. Ричард, който убива. Подавате 12 карти. Гледате 12 карти. Добре.
Да, къде че имаше 4-5. Тук хитрата лисица пак няма да е доволна. Гледате 11 карти. Ама да стига толкова ремувал. Аз верно да бе вземал Старкастър. Не. Добре? Да. Добре. Там хората са проиш подават снапкастери. Дайте малко фичи. Не гледай на сам. Там гледай. Това е човек, който подава снапкастери, защото е много голям. Това е много голям човек. Подава снапкастери. Това е всичко про. Защо отказа ги взема много? Да, аз го давам на юг. Цветовете много. Не си ми дала, много. Дай. Само че тя се отговоря за нещо. Знам го вече, да е му. Не пече. Добре. Бончо не е усвоил формата, дека ми е само ремувал архетипа. Найс. Това ремувал ли е? Подавате 8 карти. The pot of pieces. Това е. Гледате. Ари сириен. Тук са крак въз крак. Аз вече ще го взема. Това не го харесвам. Трябва да няма нищо. Спайваме. Подавате 7 карти, спирам да обявявам ставка 10 секунди. Гледате. Не мога. Подавате 6 карти. Гледате. Имаме повече. Джордж има повече бройки, такива отколкото Митю Пищол има бройки. Давате 4 карти. Гледате. Давате 3 карти. Гледате. Подавате 2 карти. Гледате. Браво. Позе. Сирия шит, бро. На масата има листче, което Гледай сега какво шоу. Хората не знаят как се ползва това. И аз кой не е бил на Nationals, сега си как ще проличи. Види ли, кое е това 3-4? Аре бе, не се ли били на Nationals? Аз съм 3-4. И го според мен е бил на Nationals, още при Nationals да бъде измислен. За това нещо смятам да обувам нещо. Да, със сигурност. Ти мислиш това да обуваш. Добре, чай сега трябва да отидем да билдваме. Къде отиваме да билдваме? Къде седиме? Are you serious, bro? Аз трябва да опитват и карти. Ето защо не участвам на този турнир. Защото картите трябва да се описват. Аз не обичам компетитив ивенти. Не знам, махнете се ми, дайте стол. Точно така. Какво ще кажеш за драфта? Ще кажеш ли 2 приказки? Значи избухваме 2 мана. Избухваме на 2 мана. Това е на 2 мана. Това не е ли? Е това. Какво прави това? Това не е рейер. 4 секунди ще са нужни. Тук други прота вече са на нашата маса. Видни. Як ли ти е дека? Я кажи. Не бе!
да ги пишеме. Абе, нали трябва да ги допълвам? 4 секунди. Чай, трябва да ги пишем. Ще са нужни. После което ще достигне. Май нещата трябва да сте по-сериозни, защото и камбата идва на нашата маса. Obviously. 4 секунди. Ще сме чужди. Чай, ще трябва да седна от другата страна. Коментарът си ми бял 4 секунди, това е толкова много. Чайте, че тук трябва да следа някакви драфтове, вие само... Чакай, че трябва да описваме деко. Знаеш кой е тук до мен? Кой? Качията ме пази. Хоми! Много. Чай, че изпуснахме... Сега Джон ще описва картите, това е скучно, защото ние вече видяхме какви са му картите. Аз ще взема тук стратегическа позиция, за да мога да снимам всички. Аз ще си взема стратегически химикал. Точно така. Аз съм в джоба. Каджиев, як ли ти е дека? Ало, чакай, ето и другата част от Джуджов. Каджиев, як ли ти е дека? Ни става. Ау! Работата е сериозна тук. Има ли много рери? А това е Елена Паришева ли? Този лекичко си го редрафтах по едно време, защото ни издържа. Champion of the Parish, моето тяло ще го погали. Виждам рери. Да видим и трябва да се парче от комбото. Цвят е малко по-различен. Той ти си тук на говедар. Камо я кажи. Това е едно стандарт комбо. Камбата играе стандарт. Джит игра синьо. А ти не можеш да е другото на дека ми. Бле. Аз нямам такива работа в дека. Мисля да капчем на дека. Всички ли си взеха естеството на дека? Сбе в дека, когато е издивейма, че леко всички ще го правите на дека. Лоши. Нека се стига. Дек ти за колко е? За 3-0. Не се надяваме. Има достатъчно римова и бомби. Дека има римова, има бомби, значи имаме всичко, което не трябва. Само да не се скорунаме. Чакай сега. Не трябва да сме ти едно пети си. Това е хубаво, защото не хора са едно пет. Това не е смешно. 5-6. И аз съм моето пише 5-6. Съдята мрънка. Това е мерейша в тях. Е, този не съдята. Те накат като мухи на мед. Мухи на лайно. Като лайно на мед. Като мед на муха. Не е смешно. Големи тролове. Кое го и третия? Глей. Гледай, това е изведка. Карас. Анабол. Ти ме правиш като бол. Без химия няма физика. Точно така. Това е човек, който плеска. Ролекс, тик-така, шамари, кубака. Нито и нас няма Бенц или Ролекс или Лексус. Знаеш тази песен? Да! И не ми е добре освен това. Това на ударната група ли беше и под нулевия? Между другото, след престроя си в Барселона реши да дойде в моя драфт. Благодаров не за тази маса. Не за тази маса, ми сега най-мраза си взимам гейм лошо от глупост. Не съм си описал дека. От хубавите комани това имаше добре. Липсаха малко зомбите. Нямаше зомбите. Викаш, че нещо си има много. Това е лошо с теб.
но не и за мен. Абе, да. Особено. Прасковата не е цвят, прасковата е плод. Колко време ще отворих в цветовете? Много малко, но ти подадоха доста. Я отворих си реалимитих цветовете и ми подаваха реалимитик. Як. Бариера. Не, митика е това, Петър. Аха, подаваха реалимитик, да бе. А не, и реалимитик ще отворих. Дали не го взе? Постави ни го постави. Си не професионал. Кое да взема? Снапкаста. My man. Силен, слаб. Силен, слаб. Кой е слаб? Излез по камера. Силен, слаб. Точно така, силен, слаб. Рандъм. Джош Найдъл. Ние. Ясно, ама. Камата е пян. Ама не достатъчно. И каджията. Каджията, Джош Найдъл. Работа е сериозна. Известна, не така? И ще ма плесна. Колко време имаме за декбилдинг? 25 минути. Добре. Се бали. Се бане. Да. Кой бе? Говедаря, защото му много як дека. Всички. А Говедаря да прави турнири, за да си ги печели сам. Абсолютно скучняр. Пълен скучняр. Пълен скучняр, човек. Това като лефтера, много време. Да. Това е явно някаква практика. Това бонче, защото само той разбира формата, който се играе. Маджорч има силен дек. Това е про. Първият силен дек, който излиза освен на Евгений. Само някакви крака са драфтили хората. Защото не могат да драфтуват. Не. Ама не виждам да си го разпънал. Там си го криеш. Чай сега да се описвам. И аз почнаха някакви теци да се правят. Аз не снимам, то си е важно. Човек, има и амулет, супер щупен дек. Това ръка. Има и обсерваторията, да изиграе всичките зомбите от ръка. Веднъж го играх това, знаеш колко е яко? Колко? Много. Супер яко. Дали мога да ги тровам? Харас. Тия шо не са повече. Защото нямаш. Тъжно. Аре, скучен, прави си дека по-бързо, че ми свършва ефирното време. Гъстта е много голям. Сигурен съм, че това е зума. Защо не пикна вратата? Вратата, защото никога няма да пикна. Защо не пикна вратата, аз да е гайс плема, който ти беше оф кола? Кажи, хаджията това после, като гледа видеото, няма да е доволен. Ще пометне. Ще пометне. Ще се откаже GG, ще остане само GG. GG само. Само аз и Марти G. Има един проблем толкова. Даже има доста голям проблем. Ой, скалпи! Пусна ти скалпал! Какво бе? Какво имаш там? Имаш дървото!
И най-важното е да не забравяйте да ни харесате във Facebook и да ни фолнете в Twitter и да си купите нашия мерчендайз. Google Plus също. Google Plus също, да. И какво друго има? LinkedIn. Такова bgmagic.net. Опа, тук стана малко реклама. Нищо. Я напри на вашия блог една реклама. На нашия блог. Да. Следете блога на ggp.wordpress.com, където ще видите лимитите уроци за напреднали и не чак толкова. Обикновено драфтовете се движат в следния принцип. На първия драфт играем 3 кръга, на втория 2 кръга играем, на третия сега сме играли 1 кръг и с четвъртия драфт ще бъде само драфт. Serious shit, бро. Да. Не забравяйте да влезете и в bgmagic.net. Не знам какво ще правите там, но не забравяйте да влезете. Трябва да сложим още някаква карта. Ето, ако беше взел вратата, можеш да я сложиш. Сплашни червено за гайс. Троши си главата, не знаеш вратата, ти е чиста работа. Това ще го взема си виждам бомби. Това върша зомбез или кричър? 2 зомбеза или кричър? Да, нямаме 2 зомбеза, обаче имаме кричър. Имаш 2 зомбеза, бе. Не лъжи, бе. Единия. Ето. Това е дека. Бончо. Гигантски пръст ме смачква. Възкръсни от това. Арио, стига си, бро. Ще кажеш нещо на камерата? Добре. Джордж, як ти е дека? Як имам? С чудо да играш 17 следи. Какво правим като се фуднем? Играем бомби, флашбекваме това. Това струва 1000 мана. Ето като се фуднеш. Флашбекваме. Благодаря, пак се кара на хората. Камата осъзнание какви неща, които коментираме преди половин час. Няма проблем. Грам, килограм. Най-тъжно, че ни остава само една минута екранно време. Да. Сигурно няма излизаме до това. Много тъжно. Вероятно е, да. После ще ви напишеме Джордж как е ушил на травка или как са го ушили. Сега ще поснимам камбата 10 секунди да го подразна. Малко. You know, call me.